въпреки че разглеждахме материала с декларацията за претенциите на читалището към Общинския театър, получихме и писмо от кмета на общината, който пък е информиран от Анна Кожухарова, директор на Общинска библиотека Искра Казанлък, че при нея е постъпила претенция от читалището за плащане на наем, чета буквално, за периода от 10.04.2012 до 10.07.2014 година Общинска библиотека Искра дължи на Народно читалище Искра обезщетение за ползване на имущество и помещение в размер на 355 000 лева. Така че очаква ни нова сага. Още не сме приключили с театъра. Влизаме в отношение с Общинската библиотека. А какво е вашето предложение за решаване на тези два казуса? Моето предложение и личното ми недоволство от това, което се случва, е, че нашата функция на Общинския съвет е да информираме обществото. А това общество в крайна сметка трябва да има някаква енергия, да инициира вече някаква среща, за да се предизвика един широк публичен дебат и този проблем да бъде решен веднъж за винаги. Защото аз съм лош пророк, но в следващите години ни очаква именно сагата читалище библиотека.